Здравейте! И добре дошли на поредната лекция на онлайн училище за родители и Дечко БГ. Моето име е Георги Кирилов, аз съм клиничен психолог и психотерапевт и днес ще ви запозная с темата Амбицията на родителите и проекцията й върху децата. Темата за родителските амбиции, тяхната реализация и последици е многоаспектна тема, която засяга всеки един родител. Всеки един от нас, или повечето от нас, бидейки родители, имат желанието децата им да се развият по възможно най-добрия начин. Повечето родители полагат специални грижи за това децата им да се умеят да разгърнат своя потенциал и да се реализират по добър начин на социалната сцена, като станат добри, успешни и реализирани хора. Навярно, това е и една от причините ние да сме просъществували като биологичен вид. Може би, ако не бяха родителските амбиции, днес нямаше да имаме възможност да проведем тази онлайн лекция. Може би зад технически достижения като веб камерата или компютъра, който обезпечава възможностите да проведем тази лекция, стоят именно нечии родителски амбиции. И това следва да бъде така. Следва всеки родител да желая най-доброто за своето дете. От друга страна, най-доброто желание понякога крие зад себе си и големи рискове. И именно върху психологичните рискове, които са свързани с родителските амбиции, ще посветя днешната лекция. В рамките на тази лекция ще разгледаме три области, които крият психологични рискове за доброто развитие и социално функциониране на децата, вследствие от различни родителски амбиции. Първата област е свързана с това какво стои в основата на нашите амбиции като родители? По правило, родителските амбиции имат две нива – съзнавано и несъзнавано. Съзнаваното ниво винаги е онова, което ние си мислим и ние сме способни да аргументираме. Да речем, повечето родители биха желали децата им да имат добри постижения в училище и съответният аргумент зад една такава амбиция е свързан с това, че добрата училищна успеваемост би допринесла за по-добрата професионална реализация, а оттам и съответно за по-добрия начин на живот. Несъзнаваната компонента е онази, която е рискова. Несъзнаваната компонента е онази част от амбицията ни, която ни кара да желаем това или онова за нашето дете на всяка цена. И винаги, когато доловим в себе си амбиция по отношение на децата си, е добре да си даваме сметка каква е причината да искаме именно това за нашето дете, а не нещо друго. Често пъти в разговори с родители съм бил свидетел на това как несъзнавано част от родителите биха желали децата им да продължат техния път. Сещам се за един пример от моята практика, който е свързан с
един лекар, който бе амбициран да направи от своя син също лекар, добър лекар. Съзнаваните му мотиви бяха, разбира се, свързани с това, че да бъдеш лекар е престижно, все по-добре платено и съответно една такава професионална реализация би допринесла за това сина му да живее по-добре и да се чувства добре. Друга съзнавана мотивация бе свързана с това, че бидейки успешен лекар, бащата би могъл да улесни професионалния път на своя син. Би могъл да му предостави контактите, които той е натрупал във времето и в един момент би могъл да сподели с него професионалната си практика, което, навярно, би го улеснило в голяма степен. Несъзнаваният мотив на този баща бе свързан с това, че той е инвестирал изключително много време, енергия, емоции и ресурси в това да развие своята практика и неговия най-голям страх бе това, че в един момент той вече няма да е в състояние да поддържа тази практика и няма да има на кого да я остави и да я завещае. И в амбицията си да развие сина си като лекар, той бе останал сляп за други качества, които притежаваше неговото дете и които през призмата на времето доведоха до това, че сина му стана един изключително добре реализиран музикант. Какво нещо е живота? И така, важно е да си даваме сметка какво е онова, което ни подтиква да имаме тази или онази амбиция спрямо своето дете. И най-вече да следим внимателно в процеса на родителстване и да си задаваме въпроса дали онова, което имам като амбиция към своето дете, не е поради това, че аз самия не съм съумял да го реализирам или поради някакви мои страхове. И повярвайте, тогава, когато човек проектира, привнася свои нереализирани мечти върху детето си, той не го улеснява. Напротив, той го товари и детето се чувства в капан. И това не просто не подпомага добрата реализация, а напротив, блокира личностовия потенциал на детето и в крайна сметка води до тежки последици, каквито са повишена тревожност, депресивност и ред други неща, за които ще стане дума по-натам в нашата лекция. Втори аспект – методите. Изключително важна тема. Какви методи подбираме в процеса на родителстване и в процеса на насърчаване на нашето дете да постига едни или други резултати и съответно да се развива в една или друга област? Какви са методите, които прилагаме, за да насърчим или понякога заставим детето ни да ходи и да посещава конкретно училище или конкретни уроци? И дали в избора си на методи някъде не бъркаме? От психологична гледна точка е много важно, когато разглеждаме методите си на родителстване, да си даваме сметка до каква степен методите, които използваме, не са агресивни.
Като под агресия не разбирайте само физическата такава. Боя категорично не е добър метод за родителстване и в никакъв случай не е метод, който в дългосрочен план ще допринесе за това родителските амбиции да бъдат реализирани. Напротив. Насилствените методи понякога са свързани и с лишаване. Лишаване на детето от позитивни емоционални преживявания, лишаване на детето от социални интеракции. И това е не по-малко насилие. В дългосрочен план, децата на амбициозните родители, които за да постигнат амбициите си, са насилвали своите деца и са ги лишавали от контакт с други техни връстници, в името на това те да се развиват, да учат, да станат най-добрите в конкретна област. В дългосрочен план това води до там, че първо, децата им са по-склонни към агресия. Второ, често пъти децата на амбициозни родители са тревожни и несигурни в своите резултати. Амбициозните родители в метода си на възпитание често пъти поставят летвата все по-високо и по-високо. И това го правят понякога умишлено и съзнавано, понякога несъзнавано, с цел да стимулират своето дете да се развие в една или друга област и да достигне конкретни резултати. А риска е свързан с това, че вдигайки летвата, детето почва да се чувства несигурно от един момент нататък. И не успявайки да достигне 100%-овия резултат, детето впечатва не просто задоволство от това, че е постигнало 80%, а напротив, впечатва провал. Впечатва идеята за проваленост, за неосъщественост и съответно става тъжно, тревожно и объркано. И затова едно от дисфункционалните неща, за които следва да си даваме сметка, е методите, които използваме в процеса на родителстване и в процеса на стимулиране на нашето дете да се развива спрямо нашия план и амбиции. Повечето деца на амбициозни родители по последни проучвания, а и наблюдения лични от моята практика, стават добри професионалисти в конкретна област и се лишават от социални умения, които в последствие водят до това, че те не съумяват да направят добра интимност, не съумяват да съградят здраво семейство и в крайна сметка не съумяват да живеят щастливо. И затова, нека винаги, когато се докоснем до темата за нашата амбиция като родители, у нас да светва и онази червена лампа, дали тази амбиция крие риска. Ако бъде реализирана, детето ни да живее като нещастен човек. Част от методите е свързана и с измерването на достиженията на нашите деца. Една част от амбициозните родители са всъщност родители, които
са успели да постигнат много добри резултати. И съответно методите им на тестиране са спрямо техните собствени достижения. Казано по друг начин, онзи родител, който е съумял да защити докторат, доцентура и в последствие професура, поставя едни критерии за оценка. И когато неговото дете завърши магистратура, той е изкушен да го неглижира, като каже: ама чакай сега, хората правят професури, ти само с една магистратура ли ще останеш? И да не си дава сметка и да не тестира реалността, че неговото собствено дете е съумяло да завърши магистратура, която завършват едва 20 човека в цял свят. И затова, водени от амбициите си, нека си даваме сметка за това да измерваме достиженията на нашето дете спрямо нас самите, спрямо микросоциалната рамка, в която детето функционира – семейство, приятели, роднини, и спрямо макросоциалната рамка на обществото. И така, ако поддържаме този добър механизъм на тестиране на реалността, ние ще сме в състояние да имаме една по-обективна оценка за резултатите, които е достигнало нашето дете. И водени от амбицията си, ще сме преодоляли един от рисковете, а именно да съпоставяме резултатите, които детето е постигнало, с резултатите на най-добрия в конкретната сфера. Човек може да е успешен и щастлив и тогава, когато не е постигнал 100% успеваемост. Третата рискова тема е свързана с това как ние самите като родители се чувстваме и как се държим тогава, когато детето приеме и се развива и успява да достигне амбициите, които ние сме си поставили, и съответно тогава, когато то не се умее. Как се чувстваме? Важно е да си даваме сметка за това какви емоции предизвикват успехите и неуспехите на нашето дете в нас самите. Нормално е, когато детето се умее да постигне някакъв резултат, ние като родители да се чувстваме добре, горди, щастливи, и е препоръчително да споделим това щастие и тези наши преживявания с детето, като го насърчим да продължи да се развива по същия начин. Особено в по-младата детска възраст, емоционалната обратна връзка е онази, която децата жадуват и която е най-ефективната стратегия за родителстване, която е най-големия стимул и най-големия мотиватор. Пред това да купиш най-хубавата и скъпа играчка и пред това да кажеш на детето си колко много се гордееш с него, мисля, че в психологичен план е по-важно и по-значимо второто. Тъй като играчката е нещо, което се експлоатира и колкото и да е желана, с това не казвам, разбира се, че не трябва да купуваме играчки на децата си в знак на радост и в израз на признателност към техните достижения и успехи, но казвам, че е важно и по-важно да има емоционалния компонент, да има
Идеята за това, че родителя се гордее със своето дете, че родителя насърчава своето дете и че родителя се радва заедно с детето си и се радва на неговите успехи. Какво се случва тогава, когато детето е преживяло неуспех? Тогава по-голяма част от родителите не се чувстват добре. Част от родителите се докосват до собствената си вина и преживявания за това, че провала на детето им е свързан с това, че те не са направили това или онова, че не са положили допълнителни усилия, че не са намерили време, материални възможности и прочее да подпомогнат детето си. И завладени от тези негативни емоции, има риск ние да усилим негативното преживяване за несправяне в нашето дете и да впечатаме у него, че то се е провалило, като не го научим на нещо изключително важно, а именно това, че зад всяка затворена врата има друга. Зад всяка пропусната възможност има някаква друга и се крие някаква друга. За това, че провала всъщност дава шанс на човек да се получи от грешките си и да опита да се реализира в друга дейност или да продължи да прави опити да се реализира в същото, като вече е помъдрял и може да използва уменията си и новонаучените неща през провала, за да достигне успех. Много, изключително много е важно децата да бъдат подкрепени и в провала си. Изключително важно е да успокояваме децата тогава, когато те не са успели да откликнат на амбициите ни и е изключително важно да даваме пространство на нашите деца те да се получават от грешките си и в същото време да дискутират с нас собствените си преживявания, собствените си намерения и собствените си амбиции. И докато се готвих за днешната лекция, попаднах на едно страхотно изречение, което бих искал да споделя с вас. А именно, че няма нищо по-добро от това едно дете да е амбициозно и няма нищо по-лошо от това един родител да е амбициозен по отношение на своето дете. Това следва да отнасяме преди всичко към амбицията в крайности и да не бъркаме добронамереността с амбиция. С това казвам, тогава, когато имаме добра комуникация с нашето дете, ние да даваме едно ухо за собствените желания и амбиции на нашето дете и да се опитваме да удържаме нашите такива, като стимулираме детето си да ходи по своя собствен път и се стремим да забелязваме у него онези качества, които му биха дали възможност то да се развие по начина, по който той иска. И в случай, че амбициите на нашите деца не кореспондират с нашите родителски амбиции, ние да дискутираме кое е онова, което детето желае и какви са неговите мотиви то да иска именно тази конкретна област, а не това, което ние желаем. Какви са неговите представи за това, какво ще се случи, как ще се случи
И съответно, през опита, който ние имаме, и житейски, и интелектуален, и всякакъв, ние да подаваме на нашето дете примери, възможности, поведения, които да го улесняват в този път. Какво се случва тогава, когато децата имат потенциал? Всички деца имат потенциал. Просто потенциалът им е различен. Някои деца са по-добри в математиката, други са по-добри в български литературата, трети са майстори на четката, четвърти са виртуози на струната. Всеки има талант, всеки има нещо, в което е добър и нещо, за което го бива. И е важно като родители да тестираме доколко нашите амбиции отговарят на възможностите на нашите деца. Какво се случва тогава, когато детето не разполага с ресурс и не разполага с ресурса да отговори на тежкото бреме на родителските амбиции? Тогава децата стават тревожни и депресивни, тъжни. Тогава децата стават несигурни и в бъдеще, в клинико-психологичен план, има значима взаимовръзка между свръхамбициозността на родителите и хранителните разстройства при деца, тревожните, паническите и депресивните разстройства. Ако детето оказва отпор на нашите амбиции, тогава, навярно, е добре ние самите да подложим на съмнение нашите аргументи и съответно да се вслушаме мъничко и в аргументите на детето. Да се вслушаме в неговите желания и неговите виждания и неговите преживявания. Понякога децата не са в състояние да изкажат своите мисли и чувства, не са достатъчно силни, за да опонират на възрастния, за да опонират на родителя и съответно се съгласяват само и само за да угодят и да получат признание от страна на родителите си. Съгласяват се да преследват цели, които не са техните собствени. Съгласяват се да ходят по път, който им е труден, мъчителен и по който не винаги се умяват да стигнат до желаната цел. Други деца стават девиантни. Други деца ходят на уроци известно време. Впоследствие, както наскоро гледах в хубавия български филм Търлежите се раждат без будли, взимат пари от своите родители за уроци по музика и в крайна сметка не ходят, а харчат парите си за други неща и за развлечения. Част от децата бягат от вкъщи, стават девиантни, започват да правят обществено не до там допустими неща. Именно като отзвук на родителската свръхамбиция. Една част от децата, които се развиват като
деца с противообществени прояви всъщност са деца на много амбициозни родители. Една част от децата, които правят криминални кариери, всъщност са деца, които са много добре и материално и всякак обезпечени. И онова, което ги е подтикнало към девиантното поведение, е нищо друго, освен родителската свръхамбиция. Една немалка част от децата, които злоупотребяват с психоактивни вещества, алкохол, цигари, наркотици, са деца на свръхамбициозни родители, които деца в стремежа си да откликнат на амбициите на родителите, трупат разочарование и печал, не достигат до признание от страна на своите родители и в крайна сметка, като отчаян опит да получат поне малко спокойствие, посягат към наркотиците. В отчаян опит да получат поне малко одобрение, започват да се събират с компания, която не е добра. Има, разбира се, и случаи, в които децата се умяват да постигнат амбициите на своите родители. Вече споменах за това, че често пъти в зряла възраст такива деца стават тревожни, депресивни и в крайна сметка, поради това, че за да откликнат на родителските амбиции, на тях им се е наложило да вложат целия си потенциал в една сфера, те не са се умели да развият други области от своето психично и социално функциониране. Те не са се умели да се срещат с деца и да се научат на комуникативни умения, защото на тях графика им е бил зает от това да ходят на частни уроци, впоследствие да си учат в къщи, да се подготвят за следващия ден, да ходят на училище и така 7 дни в седмицата. Това ги е направило изключително добри в разбирането на езика, на математиката, на литературата и прочие, но ги е лишило от една много важна, несъмнено много важна област от функционирането. Способността да седиш сред хора. Способността да комуникираш. Способността да се наслаждаваш на интеракцията с другите. Способността да създаваш приятелства. Способността да общуваш и в крайна сметка свръхамбицията на родителите понякога краде най-ценното – радостта в живота на децата. И затова нека бъдем амбициозни родители, нека бъдем добри родители и в същото време нека бъдем родители, които подкрепят своите деца, родители, които дискутират със своите деца, родители, които се гордеят със своите деца, когато са успели да постигнат нещо независимо в каква област, родители, които следят за това какви са качествата на техните деца и инвестират енергия и ресурс в това да развиват онези качества, които детето притежава, независимо от това, че понякога те може да не кореспондират с нашите лични амбиции. В крайна сметка, нашите амбиции преди всичко са за нас. И децата ни не са длъжни да се съобразяват с нашите амбиции. Децата следва да имат свои амбиции,
следва да имат шанса да сътворят свой път и да ходят по този път с изправена глава, щастливи и в крайна сметка случващи свои деца и отглеждащи по добър начин свои деца. В процеса на родителстване и на идеята за амбициозността е важно да погледнем освен към децата си и към нашите собствени родители и да видим как тази тема с амбициите е присъствала в нашето детство. И в случай, че осъзнаем, че ние самите живеем живот, който не е до край наш и е инспириран от амбициите на нашите родители, то да си припомним как сме се чувствали в детството си, какво сме си мислили тогава за нашите родители и да си помислим, искаме ли да причиняваме това на своите собствени деца. И така, нека не забравяме, че някога и ние сме били деца и че като такива едно от най-желаните неща за нас е било признанието и радостта в родителските очи и в същото време уверяването за това, че дори нещо да не се е получило сега, то ще се получи в бъдеще. Благодаря ви за отделеното време и се надявам, че с казаното до момента сме успели да хвърлим поне малко светлина върху тези рискови области, за които трябва да следим в процеса на родителстване. В случай, че имате въпроси, ще се радваме да отговорим на тях. Пожелаваме ви приятна, спокойна вечер, добро настроение и повече грижа за децата. До скоро!